добра среща в ефира на БНТ 2. От днес започна 40-дневният рождественски пост, за да се очистят християните чрез покаяние, молитва и пост и с чисто сърце, душа и тяло благоговейно да посрещнат явилия се в света Син Божий. За тези, които са решени да го спазват, нека сила им дава духовната храна, която изобилно ни предлагат събитията от културния фиш. А ние обещаваме да ви представяме всичко, което ни позволи отреденото ограничено време на предаването. Ето какво избрахме за вас в това издание на Линия Култура от Русе. 3 кристални лири и 2 специални награди от Съюза на българските музикални и танцови дейци за Русенската държавна опера. Разговор с главния диригент Димитър Косев. Среща с пианистката Йоанна Иванова от Русе, която завладява световните сцени с таланта си. За първи път със самостоятелна изложба живопис в Русе гостува художникът Любен Генов. Професор Красимир Русев от Великотърновския университет представя в Габрово концептуалната си експозиция 2015-2022. За начало на днешната ни среща избрахме да ви запознаем с пианистката Йоанна Иванова, която въпреки крехката си възраст, вече има солидна музикална биография. Защо е избрала този път на инструменталист и какво я мотивира? Вижте в следващите минути. Йоанна Иванова е възпитаник на Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов в Русе в класа по пиано на Красимира Иванова. Едва 7 годишна застава пред клавишите, но първата й среща с големия инструмент не я плаши. Напротив. Може би беше любов от пръв поглед. Достави ми огромно удоволствие да свиря пред голяма публика, когато бях още мъничка. И от тогава до ден днешен тази любов е към инструмента е все още в мен. След завършване на Националното училище по изкуствата в Русе през 2019 година, Йоанна продължава обучението си в консерваторията Санта Чечилия в Рим и Talent Music Master курс в Бреша, Италия. Имам шанса да работя с едни от най-добрите професори по пиано в целия свят. Ми дават мотивация към всеки следващ конкурс и ми дават огромна подкрепа за това. Уча при 4 професора в консерватория Санта Чечилия в Рим. Съм при професор Клаудио Курти Джалдино. Вземам уроци от Филип Раскин в Talent Music Master курс в Бреша. Вземам уроци от Вовка Ашкенази и от японски пианист Масахи Катаяма. Всеки професор, с който работя, дава ми пълната свобода да продължавам напред, без да се отказвам. И независимо коя награда спечеля, те са горди с постигнатия резултат. Още като ученичка, Йоанна Иванова печели 7 първи, 7 втори и 9 трети награди от престижни международни конкурси. Всеки конкурс ми дава нова мотивация за постигане на още по-големи цели и възможности в моето развитие. Всяка награда е специална за мен. Това е мотивация към друга награда, към друг конкурс, към други произведения. Много прецизно подбира авторите и произведенията, с които участва в конкурсите, въпреки че като инструменталист, солист си има и предпочитани композитори. Може би най-тясно свързана се чувствам с музиката на Бах. Защо? Неговата музика има огромна необятност, изключително голяма дълбочина и вълнение, което всеки път ме кара да откривам нови и нови неща в неговото творчество. Като ученичка и студентка Йоанна Иванова участва в редица престижни благотворителни концерти, както като солов изпълнител, така и в камерен ансамбъл. Обичам да свиря камерна музика благодарение на госпожа Галина Карагирова, учител по цигулка в Национално училище по изкуствата, сформира ансамбъл Цигулари, на който имах възможност да акомпанирам дълго време от обучението си в музикалното училище. И имах прекрасен учител по камерна музика, господин Алекси Драганов, на който до ден днешен съм благодарна, че откри тази частица от мен, в която аз заобичах камерната музика.
Оценка за таланта на Йоанна Иванова са и поканите за съвместни концерти с професор Росен Идеалов, както и множество участия в заключителните концерти от майсторските класове на професор Людмил Ангелов, Аглика Генова и Любен Димитров, професор Георг Шенк, квартет Сигнум, професор Татьяна Левитина, професор Михаил Петухов и още много други. Благодарна е на всеки от учителите си за ползотворната работа, а за нейни кумири като изпълнители посочва. От сегашната генерация пианисти обожавам Даниел Трифонов. От по-старата генерация харесвам Рихтер и Микеланджели. Харесвам по-свободното свирене. Израснала с пианото, за Йоанна той е най-големият и приятел, въпреки часовете свирене и упорития труд за постигане на високо музикално образование. И макар професията на солиста да е самотно занимание. Аз определено не се чувствам самотна. Имам прекрасни родители, които ме подкрепят във всяко мое начинание. И прекрасни приятели, които са до мен и, разбира се, уникалните ми професори, които са неповторими. Сигурно и приятелите ви са музиканти. Не, не са. Така ли? Точно така. Имам приятели музиканти, имам и такива, които не са. А какво друго ви вълнува в този свят, освен музиката? Обичам да яздя коне. Ходя на уроци по езда от 8 годишна възраст. Свободата, която имаш и при язденето, и при музиката, тя е еднаква и затова обичам и двете толкова много. Още докато е ученичка, Йоанна Иванова два пъти е била солист на Русенската филхармония, а като студентка солира с камерния оркестър на Търнов, Полша. Отдадена на музиката от дете, Йоанна Иванова вярва, че пътят ти напред е предопределен. Искам да се реализирам, да имам успех и кариера с това, което се занимавам. Безапелационен триумф на Русенската държавна опера на наградите Кристална лира, които се връчват от Съюза на българските музикални и танцови дейци. Честити отличия! Предавам тези поздрави към всички отличени чрез главния диригент на Русенската опера Димитър Косев, който е наш гост тази вечер. Добре дошли! Добре заварили! Нека да кажем на нашите зрители, на тези, които не са разбрали все още, кои са наградените. Тази година спечелихме няколко награди. Наградите Кристална лира за постановъчен екип с изключително трудната опера на Карл Воорат Рицарския поход, която направихме премиера. И за щастие успяхме да възродим Русенската детска опера, нещо, което дълги години беше забравено и затрито. Така че ние го възродихме. Първото заглавие беше това и съответно постановъчния екип спечели Кристална лира. Мартин Царев беше също номиниран. Това е детето солист. Това е детето солист. Добромир Момеков спечели Кристална лира за оперно изкуство с главната роля в Рицарски поход. Така че две огромни отличия за този труд, който направихме с тези прекрасни деца. И в метка казвам, че това е най-трудната опера, която съм дирижирал. Час и 20 минути, детска опера, но нещо изключително трудно. И мога да поздравя от ефира всички деца от детската опера в Русе, които направиха това нещо възможно. Оркестрово изкуство. Най-после успяхме да се докажем с оркестъра на Държавна опера Русе. Да се докажем и на Софийска сцена с един концерт, който започна като нормален, симфоничен, редови концерт, но в крайна сметка се превърна в една кауза. И това е концерта Ново поколение, в който изпълнихме произведения от млади български автори, от млади български композитори, някои изпълнявани, някои не. И това нещо се превърна в кауза, защото тези хора биват позабравени, биват така не. Няма интерес покрай новите произведения в България. Не знам защо, необяснимо е. На моите години явно не съм запознат с тази проблематика, но реших да се справя с този проблем, като просто направя един концерт. Събрах прекрасни композитори и го изнесохме на сцената на зала България. И имаше щастие прекрасни отзиви след този концерт, който представихте и в Русе. Да, и съм изключително благодарен на нашия оркестър за смелостта въобще, че направиха това нещо възможно.
И ви се довериха за пореден път. Определено. И авторите също. Един автор е така леко недоверчив към не всеки оркестър може да изпълни тия трудни произведения. На живи композитори. И то на живи композитори. А както е казал майстор Делиганев, композитора жив ли бяга надалеч. Но това нещо не важи за мен и мисля, че направихме един огромен успех. И също важно е, че доказахме, че оркестър на Държавна опера Русе може би има от най-добрите оркестри в България. Аз пък неведнъж съм чувала прекрасни отзиви за хора към Русенската държавна опера и за мен най-изненадващата награда, която получихте, беше тази на Съюза на македонските музикални артисти. Имайки предвид изострените взаимоотношения, това е огромно признание, не смятате ли? Факт, защото премиерите, които направихме тази година и особено Хамлет, са може би едни от най-трудните, да не кажа най-трудната хорова опера. Тоест, това е едно от най-трудните хорови материали, които може да се изпълнят. И на Мефистофел също. И на Мефистофел. Присъствието на хора да, там беше изключително. Да, това е един от най-трудните материали за хор. И те пресправиха отново прекрасно с хормайсторката и мога да кажа, че заявяваме много силни позиции, не само с конкретните състави и звена на операта в Русия, а заявяваме много силна позиция въобще с целия екип, който събираме. Целият екип, защото и оркестър е добър, и хора е добър, и постановъчният екип е добър, и директор, и всичките хора, които работят вътре, и певците, и солистичният състав. Но всяко звено добро само за себе си върши до някъде работа. В момента, в който се съюзим и наистина направим нещо хубаво, доказваме не само на русенска сцена и на Софийска, въобще в цяла България, че отново сме фактор. И една специална награда беше връчена, за съжаление посмъртно, на Емо Желев, който така рано напусна земния ни свят, светла му памет. Но към това, което казахте вие преди малко, аз ще добавя, че всички тези отличия се случват на фона на една изключително неприятна обстановка, в която работите, защото вие все още нямате дом, предвид пожара, който унищожи част от сградата. Ние нямаме дом и няма да имаме скоро дом. И това сме го приели като факт. Нагодили сме се по някакъв начин и знаете, че първия концерт, който изнесохме след неприятните събития в сградата на Русенска опера, беше на паркинга отзад на двора. Така че ние доказахме, че въпреки това нашия дом е Русе и независимо къде свирим и къде изнасяме концерти, къде изнасяме нашите постановки, ние сме тук и ще продължаваме да го правим. И ще продължавате да носите награди, за което ние благодарим. Но защо са важни тези награди за вас? Аз не вярвам от тях да се повишат заплатите ви, нито пък да се повиши бюджета на Русенската опера. И все пак, защо са важни? Тези хора, които работят в тази институция, да, тези награди са важни. Аз взех кристалната лира от директорския кабинет на следващия ден. И отидох на репетиция, не моя репетиция, и я тръснах кристалната лира и казах, колеги, това е за вас. Вие сте си го направили, дали съм аз виновен или те виновни, или който и да е, това е отличие и някак си хората биват оценени. Всяка награда, дали е кристалната лира, дали е каквото и да е отличие, казва на нашия колектив, че това е правилният път. И че, що ме правилният път, има смисъл и трябва да продължаваме по този начин. А и немаловажен е факта, че самите награди са учредени през 1997 година с цел създаване на система за обществено отбелязване на забележителни постижения в изпълнителското и танцовото изкуство и се присъждат от Съюза на музикалните и танцовите дейци в България и Радио Класик FM. Освен да пожелая да се множат тези награди, и предлагам вече да насочим вниманието си към това, което предстои в най-близко бъдеще за Русенската опера. Какво да очакваме в месеците ноември и декември, който е празничен? Балетната трупа е подготвила класическите зимни постановки, както ние сме приготвили Прилепът. Васил Петров ще е гост на нашия оркестър. Ще изнесем страхотен коледен концерт и се надявам януари да възродим традицията и да продължим с новогодишните ни концерти, така както е било през годините.
И след това, да знаете, че се рестартира системата, идват мартенски музикални дни, там готвим едно изключително огромно заглавие, това е на Парашкев Хаджиев лето 893-то. Един балет по музика на Емил Табаков, Калиопа, който е писан, мога да заявя за Русе, защото историята се развива в Русе. Да, това беше, мисля, че една наистина голяма негова мечта, която да. Много се радвам, че ще се съчетана случи. С неговия 75 годишен юбилей, ние ще направим тази световна премиера. Но това в рамките на мартенски музикални дни ли ще бъде? В рамките на мартенски музикални дни. Имаме късмета и шанса да открием арт-салона Любов и вино на общината. Ще направим две големи постановки. Надявам се скоро те да бъдат оповестени. Щастие за мен е, че сайта започва да функционира изключително успешно и всички хора, които имат желание да проверят какво се случи, да закупят билети, може да влязат в нашия сайт. Да, много така набързо прозвуча програмата, която ще е за 2023, но тя коства неимоверни усилия, 100%. Да, планирането и вметвам, че планирането на тази програма е при нас винаги относително, защото се съобразяваме и с сградите и залите, в които свирим, поради липса на собствена. Така че чакаме дати, оповестяваме събитията и ги изнасяме пред хората. Отново новаторски проекти, отново за първи път неща, които ще се случат в музикалната история на България, ще се случат на русенска сцена. Няма как да не ви поздравя за всичко това. И все пак да можем да откроим още нещо или ще се спрете до програмата. Реквием Дворжак. За Велик ден, това е нещо, което също много рядко се изпълнява и имаме късмета, че състава на русенска опера успява да покрие такива големи заглавия. Ние не се разграничаваме само до малките форми и също мога да заявя, че русенска опера е може би единствения оперен театър в България, който поддържа сериозно оперно и симфонични репертуар. През годините намаляха тези кросовър концерти, спряхме турнетата, спряхме мултижанровите концерти. А защо? Каква е причината? Няма публика ли за такива концерти? Не, че няма публика, просто така започна визията. Знаете, че тези концерти не е тайна, че издържат большинството театри в България, но ние се доказваме, че успяваме и без тях. И ако ще ги правим, ще ги правим рядко и ще ги правим както хората. Както наистина си заслужава името Оркестър на Държавната опера в Русе. Аз пък ще кажа, че ще зарадваме и зрителите на Българската национална телевизия с един предстоящ концерт, който вие ще направите специално за нас, а ние ще заснемем в новогодишната програма. Вече имате програмата. Можем да кажем долу-горе какво ще очакват зрителите? Имаме програма и е за тези, които не успеят да се събудят, може би, и да видят Виенска филхармония. Се надявам да не изпуснат Русенска филхармония. Ще изсвирим няколко прекрасни валса, пролетни гласове на Йохан Щраус. Ще изсвирим Анен Полка. Някои от изявените ни солисти ще изпеят арии от Прилепа. Така че това, което се случва в Виена, се случва и в малката Виена. И да. То не е по-лошо. Никакъв случай. Добре, основните така стъпки за следващата година са набелязани. Пожелавам ви смело да крачите в нея, разбира се, и с така удоволствие да изпратим 2022 година, която беше безспорно една от много силните години в летописа на Русенската държавна опера. Нали? Факт. Това го казах още края на сезона и сме горди, че това се случи. Нашето ръководство е стъпило много здраво в момента и няма да се отказваме. Виждаме, че това е правия път. Успешно да вървите по него. Благодаря ви за този разговор. Yes. Желая ви здраве и осъществяване на всички набелязани цели. А за първи път със самостоятелна изложба живопис в Руса гостува художникът Любен Генов. За срещата си с русенските почитатели на изобразителното изкуство той е избрал голямо форматни платна, рисувани през последните 20 години. Изложбата Хромадични резонанси може да бъде разгледана в художествената галерия до края на месец ноември.
Специално за пространството на Русенската художествена галерия Любен Генов представя произведения, избирани от реализираните от края на 90-те до 2022 година самостоятелни изложби като акустично синева, разпилени петна, импровизиран пейзаж, вариации, акустичен пейзаж, водни хроники, флуиди, полифонии, хроматични вариации. Големият мащаб ме привлича, защото искам, когато зрителят застане пред моя картина, да пожелая да потъне в нея, споделя художникът. Моята живопис е преди всичко абстрактна и опитвам се да създам някакво ново пространство или илюзията за това пространство. И затова в тази посока ми помага точно големия формат. Големия формат някак си те отпуска карате да полетиш и в буквалния и в преносния смисъл. За Любен Генов творческият акт е изпитание и възможност да се потопи в процес, в който да провокира. Не се опитвам да си го обясня. Някаква мистификация. Нещо мистично, мистериозно, загадъчно, дотолкова, доколкото човек наистина не се опитва да си го обяснява. И вид бягство от действителността. Вид паралелно съществуване в нещо, което няма смисъла на другото живеене. Обича, когато рисува, да слуша музика, основно джаз. Затова, потъвайки в картините му, осезаемо се чувства изключителната симбиоза между музика и живопис. Звученето им е музикално. Така както смятам, че музиката в някои свои форми, симфонична или джаз, музиката е, може би, най-така характерно и изявеното абстрактно изкуство по начина си на въздействие и по начина, по който може да бъде директно възприемано, абсолютно непосредствено. И затова намирам аналог и в абстрактната живопис, която има някакво сходство с музиката, именно по начина си на въздействие, по непосредствения начин, по който може образа да въздейства. Инспирирано от друго музикално сценично изкуство е впечатляващото с размерите си платно в централната част на експозицията. Тази картина, откриване в пространството, балет. И тя е на тема балет, въпреки че е много трудно. Човек би могъл да прозре нещо подобно. И това беше във връзка с един проект на покойния вече някогашен посланик американски в България, Джеймс Пардю. И проекта, който той така реализира, беше свързан с възможността да посещаваме Софийската опера и да наблюдаваме репетициите на различни балетни представления и съответно да сътворим нещо инспирирано от това съприкосновение наше художническо с другото изкуство. Чрез спецификата на аранжирането и представянето на такава материя в изложбените зали на една авторитетна галерия, през овладяването на пространствата и през новите срещи с публиката, чрез този своеобразен диалог би било възможно да се установи доколко един художник е успял в своите търсения, смята Любен Генов. А след гостуването в Русе, изложбата му продължава своя път и в други галерии в страната. Професор Красимир Русев откри самостоятелна изложба в Габровската художествена галерия Христо Цокев. Тя е своеобразно обобщение на търсенията на великотърновският художник от последните 7 години. Ретроспекцията обхваща концептуални творби от три негови тематични изложби. Професор Русев нарича тази изложба здравословна. Идеята е сам творецът да направи равносметка и да начертае планове за бъдещето си. Всъщност в тази изложба се събират, може би, най-емблематичните неща от три самостоятелни изложби. Едната е «Това не е Америка», другата е «Меланхолия», а третата е «Карти и територии». Някои от творбите са били изложени редом с такива на световно известни автори, като тези джапанки, например, илюстрирани с въздушни изображения на Париж и Венеция.
показани във фестивала за съвременно изкуство в Мадрид. Любопитна творба е загадъчното изображение на Рембрандт, платно, което обаче говори за незрящите хора чрез Брайловото писмо. За преподавателя по църковно изкуство в Великотърновския университет, творчеството и изкуството нямат граници, дори в каноничността на църквата. Той така и обяснява привидната противоположност на сакралните и концептуалните творби. Не ми харесва да кажа, че има много лица, но все пак е така. В моя творчески път от 1989 година до сега има няколко периода, като първия беше изключително изцяло концептуален. След това минах към чиста живопис и стигнах до този период, който пак се върнах към концептуалната форма, в която доминира живописта. Един от най-големите проблеми на съвремието е консуматорското отношение на младите хора към света и особено възприемането му през сдъвканата информация на интернет и медиите. Моето огромно желание е да провокирам младите да мислят. Това е изключително важно, защото забелязвам, че някакси инерцията е много силна. Медиите са изключително силни. Интерактивните медии, интернет, фейсбук и така нататък много силно въздействат и младото поколение по някакъв начин се ограничава в тази информация, която се сипва в много така синтезиран вид и това по някакъв начин ги ограничава в начин на мислене и на реакция към обществото. Ето защо в тези картини и инсталации се откриват и ирония, и пародия, и гротеска. Има всичко, да. Това са начините, по които може, с които се въздейства върху всяко човешко същество. Всяко нещо, което може да промени мисленето на един човек, трябва да бъде инструмент в ръцете на художник. Красимир Русев казва, че се вдъхновява от самия процес на творчеството. Като преподавател той има и послание към бъдещите художници. Самия акт на мислене, създаване и конструиране на идеята, това е за мен нещо много велико. По някакъв начин развива човешката мисъл, хвърля ни мостове напред във времето и по някакъв начин усъвършенства личността. А другото е просто занаят. Човек трябва да го владее занаята. Това въобще не подлежи на коментар. Това е базата, основата. Човек в университета трябва да се научи да прави всичко. Оттам нататък вече няма никакви проблеми. Изложбата на професор Красимир Русев в Габровската художествена галерия Христо Цокев е открита до края на годината. Завършваме това издание на предаването Линия култура от Русе с покани за две предстоящи събития утре вечер. От 18 часа в художествената галерия ще бъде открита изложба, посветена на 90-та годишнина на художника професор Николай Розчуклиев. В нея той представя най-новите си творби. А от 19 часа любителите на джаза и операта могат да посетят концерта Анна, Преслав и Гершвин. Събитието е в зала Европа на доходното здание. А ние ще ви очакваме отново следващия вторник по същото време. До тогава!